Здравейте, скъпи приятели! В навечерието на Гран-при на Китай, поздрави от красивия Шанхай. И въпросите, които искам да разгледам в тази сесия, са на Динко Танев, който се интересува от техниката на пилотиране и до каква степен начина, по който пилотираха Михаел Шумахер и Валентино Роси, продължава да пилотира именно с натискане педала на спирачката и подаване на газ едновременно, работи в момента, как се случват нещата при настоящия формат на автомобилите от Формула 1, изобщо начина, по който има така променената техника в момента. Това, което мога да кажа по въпроса, е, че онова, което наблюдахме в първите две състезания и миналата година, а и което така се анализира вече от специалистите, е една много интересна специфика на турбото, която е различна от годините на предишното използване на подобен тип двигатели в Формула 1. И естествено всичко е свързано с добрата работа на електрониката и с най-добрата работа на задвижващата система, свързана с турбото, MGUH. Анализа на звука на звуковите записи от първите две състезания показва, че например в Малайзия, а и в Австралия, Нико Росберг, за да поддържа по-високо ниво на оборотите, тъй като на времето Шумахер и Валентино Роси, предполагам, не знам в детайли неговата техника на каране, но на времето Шумахер натискаше спирачката и държеше педала на гъста, за да може и изгорели газове да поемат към дифузиора, да се създават аеродинамични ефекти, които да се използват при притискането на автомобил към пистата по абсолютно идентичен начин. Печелеше част от състезанията през последните години и Себастиан Фетел. Сега, Фетел в момента не използва подобна техника с чукване на педала на гъста, за да излиза допълнителни изгорели газове, които да му помагат аеродинамично. Сега, по-скоро сваля предавка, още една предавка по-ниско, преди самите завои, за да помогне с увеличаването на оборотите и с увеличаването на изгорелите газове още на системата за генериране на енергия, свързана с турбокомпресора. И тази добавена от MGUH система енергия да дойде в помощ при излизането от завоя. Нещо, което е много специфично. При Мерцедес, водещия екип на Мерцедес, Нико Росберг също сваля една предавка надолу, за да увеличи именно тази енергия и да добавя по подобен начин допълнителен ток, с който да работи при излизането от завоите. Докато Хамилтън запазва автомобила на сравнително по-висока предавка, не сваля предавка, не увеличава оборотите на автомобила, за да може, обаче, плъзгайки колата след това, без да губи никаква част от движението си, да ускори. И натоварването на гумите при карането на Росберг е по-голямо, отколкото при Хамилтън. При Ферари, тъй като конструкцията на техния автомобил е такава, че позволява добра работа с гумите, видяхме това в Малайзия, техниката се получава. Не знам как да обобщя общо взето отговора на въпроса, но пилотите не работят така чисто с подаване на газ при натискане на спирачките, както до сега, от гледна точка на плъзгане на колата, излизане на изгорели газове, с които да работят, както беше при обдухвания дифузиори, както на времето Шумахер. Но продължават да използват леко чукване на педала на гъста или сваляне на предавка надолу, за да увеличават енергията в MGUH. Така че това са неща, които са от изключително значение при използването на съвременната техника на турбодвигателите във формулата. Благодаря за вниманието, ще бъдем съвсем скоро отново заедно с други ваши въпроси.